Чакайте сега, чакайте. Аз ще ви помагам, дай. Няма да вадиш, бе. Знам, чакам. Намали музиката. Да. Мини и раздай всички да се стигнат бе. Нека да кажа. Давай, Той сега се чули като на... Сега Влади ще даде на всички по едно номерче. Влади ще теги по едно номерче също от другата кутийка. Да, джуджето Влади. На който му се падне номера и се го чуе, да се вдигне ръката и аз ще ми дам подаръка. Дръжте микрофона. За ваше спокойствие има отделни. Това мене не остана, бе, чичо. Влади, дели си? Влади, На Яна трябва да даде. Айде. Влади си, тук е скопта на тебе и на Митко. Той Митко го няма, бе, той остана стара загоре, дядо мрази тук. Добре, тя да вгаша си ти. Аз да се взема ли? Да. Коса на за мен. Най-хубавото число. Е, така е 6, е така като го обърнете е 9. Той пише 9, Това не на мен е 9. Виждаш ли? На мен е да съм. По принцип първи. Дай на Яна Се слага чертичка. Аз имам на точка сложи. Дядо брат също си изтегли. Добре, айде сега ти бе Влади сега. Моето е едно. Приготви другата чашка. Служи твоето по-доба. Аз ще си го дам. Ще го джоба Аз ще залеча. Е там до сока. Сега, теглиш, бъркаш ръчичка и теглиш едно номер. Ти казваш номер. Кой е номер? Вземай подарък. Чакай, дай ми го. Вземай подарък. И го остави тук. Вземай подарък. Чакай да кажа кой. Номер 9. Вземай Аз подарък. съм. Вземай подарък. Я да видя какъв ще ми е късмета. Вземай, кой ти имаш? Ти бе. Тази нова година реши те награда да дари. Получаваш безвъзмездно нещо ново и модерно. Ще ни возиш ли? Кажи в колата нова с две връчи. Това имах нужда. Така? Ние се представяме кой ще извозва Да, ето аз опита. съм връщам. Следващия номер е номер 3. Кой е номер 3? Добре, сега ще идем на тебе. Чакай, аз Вие кое трябва да говори на работа един друг тук? Той ги кара, нали? Отвертата. Ти, чакай, махни, не мога да го. Много е майстор долу на паркинга. Нямаме нужда по принцип да му се разбира се ноша, ама... Новата година нов успех ти прати в бизнеса да постигаш завидни резултати. Няма слънце, дъжд и няма сняг, бачкаш неуморно като на майтап. Ето е това, е шабачка. Бачка. Така, Влади, чакай, те къде ги сами? Да, бе. Тук. Кой номер пазиш? Само е. Сега следващия номер е 7. Това номер 7 7 кой е? Не го време. Това е номер. Дядо Мраз, ти подарък ще взимаш Я да ли си? видим дядо Мраз какво получи. Купчето на На Рубик. Купчето на Рубик. Уроците си откривател, в игрите имаш пръв приятел. Браво. Браво, е това. Дядо Мраз ти е първи ученик. Така, втория. Номер 2. Номер 2 кой е? Добромир. Симуа. Чакай се. Тя без да гледам, Без да да ви гледаш. кажеш нещо. Е, така ли едно хик 6 бе, да. Ема то на мен се падна колата, къде чакаш се. Ти имаш. Ма това бе ли е, бе? Давай да се да. Вече отворих ресторанта. Ти да си домакиня, ще шеташ май през цялата година. Това път го отпилега. Добра, приятел. Така, другия номер е... Тази година ще отворим вече ресторанта. Добре. Дай го, дай го, да не говорим пак. А, тебе ако са палим през мукачката, па добре. Тук мът да копаеш. Отдай се на
изкушението, за да откриеш приключението с нови любови, нови мераци, нови надежди и секс. Кадилаци. Айде, Добромир е ясно е. Добромир, че успех си нагодни. Каде, говори, каде. 10 кой е? Яно. А, сега виждаме. Ради лапци. Вчера казваш? Да. Не, това не! Не е това е голямото. Ето ме, Яно. Чакай. На теб ще пада без съмнение шоколадово изкушение. Така, следващия номер. Дръж микрофон да се чува де. То се чува. Номер 1. Айде, Влади! Така, аз И това е. И това за тези Ма то как му западна пък на него, бая. Бравайчетката и бурички. Абе, аз искам тук нагласена работа. Всички. Браво. То са да не. Не какво запада? Нека да се вижда. Така, следващия номер, който ще изтегли Влади е Моя. номер 8. Айде, Рогоси. Айде, бъркай. Дай да открием нещо. Не мога! Ай, кажи, това за какво става тогава. На вратата нещо чака, не е сметка за водата, а е тот капелини, бебе, ще чакаш. Я и ти взе да бъркаш чаши. Не ми дадеш някакво беби. Няма, че Много ще е стане. Я да видим. Охо, бро! От баницата парата и сега пак парата. Айде сега. През новата година всичко ще ти върви по ночи и в джоба ти ще имаш все повече възможности. Айде! Добре, аз ти казах, че тази година аз съм по-висла. Следващия номер. Май ти си бачкаш тази година. Къде си мъждам се? Какво ми запада? Я да видим, намерим какво му става. Другия биберон. Да не е бейби фон. То няма да го мъжат. Коя други? Това е. Але има. Това ли е? Това е. Аз ти вече изтегли Какво е това? Значи, алкола намале. Ласна тръпка на палатка, райка и салатка. Ракийка и салатка. Ракийка и салатка и приятели чудесни ще се веселите с песни. Един ще гледа бейби, друг се веселя. Така, всеки един от вас получи по един подарък. За което благодарим. Благодарим. Доволно ли Дядо Тя дядо прави Тия пари, които ще ги правят тази година, на не Митко знам. кой ще даде подарък? Да, поканим много да Вече зададе. го получи. Го получи ли? Копчето на Руби. Добре. На Руби, да. Добре. Дай си номер, ще го съберем само. Айде, пускайте музиката, доволни си от подаръка.